Ако го вижда се задава, страни да писа тогава. Много него направиха и много умряха. За ръка като камък, тура от чиста стомана. От ясната ще виж пламък, а след лявата и от теб помен няма. Лейтенант на дявола искаше да завладее света, да поквари невинния, да завладее всяка душа. Тогава огола Кейн тръгна напред. Отрупнаха се всички, който не успя на време, беше убиван наред. Един юмрук от желязо, друг от стомана, и ако не те повали направо, ще те размаже с права. Ако го видиш да се задава, страни тръпи се тогава. Много него направиха и много умряха. За ръка като от камък, тура от чиста стомана. От ясната ще видиш пламък, а след лявата и от теб помен няма. Лейтенант на дявола искаше да завладее света, да похвали невинния, да завладее всяка душа. Тогава около Кейн тръгна напред. Отрупнаха се всички, който не успя на време, беше убиван наред. Един юмрук от желязо, друг от стомана, и ако е те повали направо, ще те размаже с права. Ако го видиш да се задава, страни гъби се тогава. Много него направиха и много умряха. За ръка като от камък, тура от чиста стомана. От ясната ще виж пламък, а след лявата и от теб помен няма. Тогава слугата на дявола се изхитри, пуска два трола магически токсини. Той добре горя и не знаеше тайната магията на около Кейн. Той може да призове Сея, скала вид в своите боеве. Камък от душачи с магически си фокус, раква изкопана от духове. Щупените останки от троли и демонични създания послаха земята. Вдигна той глава към на дявола слугата и с усмивка и боен бит прати го в ада. Това е историята за Никола Кейн. Камък от душач от скалавик, пример за подражание, магиосник е той велик.